Здравейте от канала на 43 Sport Cards. Завръщаме се с отваряне на кутия номер 4 и, както ви обещах, в кутия номер 3 падна ни се изключително рядка карта номер 15 от 15 Purple Wave Parallel и обещах да намеря каква е възможността да се падне такава карта. Възможността е да намерим такава карта в едно на всеки 1151 пакетчета, което прави 143 такива кутии. Наистина това оправдава това, което ви казах в предишния клип, че картата е супер рядка. И другото нещо, което е, че е на Модок, 18 годишен норвежец. Наистина тази карта е доста добро попадение. Освен рядкостта като номерация и самия футболист, който е обещаваща млада звезда. Оставяме тук страни, да он донесе късмети в този клип да намерим нещо наистина много добро. Нека започваме. Кутия номер 4. Разделяме на две четворки. Ето е и книжката, която има във всяко едно, във всяка една кутийка. И започваме този път с пакетите отляво. И започваме с Неймар за ПСЖ. В момента той играе вече в Саудитска Арабия, но Неймар е един от най-великите футболисти на нашето поколение. Наистина доста добра карта на добър футболист. Абакар Сила Клуб Брюш. Такефуса Кубо. И тук имаме U21 Бенджамин Сеско. Да, точно той. Това е една от поставените карти. Рядка е. Съответно, го броим като добро попадение. Поръчах се такива стандове за карти. И сега ще използваме тях, за да поставяме по-специалните карти. И да може да ги наблюдаваме. Така. Продължаваме. Един Кетия за Арсенал, Доминик Собошлай, Джуд Белингам и имаме Ейджлес Охими на Патрик Куйверт. Доста добра карта. Наистина много добро попадение. Той присъства и тук на кутиите, като една от редките възможности, които може да не се паднат. Той също ще получи такава поставка. Нека да се виждат по-добре. Продължаваме. Илиес Бенсегир, Джейми Байно Гитенс, Фабио Карвалю, Малик Тилман и първият ни паралел, аква призъм за кутията, Чарлз де Кетелар от Милан. Също млад футболист с обещаващо бъдеще. Трябва да ни се паднат още два такива паралела и ето го втория. Джак Грилиш, Пабло Торе,
Чиро Имобиле и Савио. И това е Осама Ел Азури за Унион Сен-Жоа. Аз наистина симпатизирам на този отбор от Белгия, защото наистина са претърпели много и се изкачили до горното ниво на белгийския футбол след наистина много добри футболни качества и най-вече фенската любов, която ги подтиква напред. Сега играеха в Лига Европа. Наистина много добър отбор. През следващия сезон трябва да играете в Шампионска лига. От тях много искам да ми се падне Виктор Бонифас, защото ми харесва. Ето го и този фастъчко, който ми се падна като номерирана карта. Андреас Шелдруп. Млад доказ за Бенфика. В момента този сезон е под наем в Нордсъланд, в Дания. Ето го. Казах точно, че искам да се падне той и Виктор Бонифас. В момента играе вече в Байер Леверкузен, ако не се лъжа, но наистина беше много добър нападател през изминалия сезон. И тук имаме Гарначо руки карта. Рядко и виждам нашата номерирана карта. Шави Симонс. Този път номерацията е 5 от 350. Но картата изглежда много, много, много добре. Шави Симонс. Наистина също обещаващ млад футболист. Въпреки, че е на, мисля, че е на 18-19 години, той вече има 3-4 сезона в европейския футбол, затова не е номериран като руки. Но наистина на доста добра карта също, защото Шави Симонс е един от обещаващите млади таланти. И 350 е най-ниското като номерация, което може да се падне. Но наистина това е лимитирана карта на Шави Симонс, която изглежда доста, доста добре. 5 от 350. Така, продължаваме. Трябва да ми се падне още един Аква Призъм Паралел. И искам да намерим от Мерлин Мастърс, които изглеждат наистина за шем. Добре, ето сега ще видите отново как изглеждат те. Куентин Мерлин за Нант, Томасо Побега, Алесандро Бианко за Фиорентина и нашият Мерлин Мастър е Лука Модрич. Наистина много добре изглеждащи карти. Много, много, много добре. Мерлин Мастърс, Лука Модрич. Също заслужава стенд. Така, четвърта карта. И да видим в останалите две пакетчета. Трябва да намерим още един призъм. Паралел и дали ще има нещо специално. В тази акция намерихме всичко и Under 21, Ageless Alchemy и Мерлин Мастърс. И все още имаме два пакета. Пауло Дибала за Рома, Жоао Феликс, Лука Сусич и Сахако Фатао за Спортинг Лисабон. И добре, Виктор Бонифас, Аква Призъм. На мен ми харесва, защото казах ви, че искам да ми се падне. Падна се на базова карта, падна се и на паралел. Наистина, харесваме този футболист и има бъдеще пред него. Така, да видим дали ни чака нещо специално в последния пакет. Вече имаме всичко. И номерирана карта, трите, които са по-специални за колекцията, както и третия паралела. Нека да видим. Този е доста добре опакован. Добре, успяхме най-накрая. Да му откайте да нещо по-трудно достъпно. Франциско Консейкао, Енсо Фернандеш,
Федерико Кьеза и Елиес Бенсегир за Монако. Това се води рефрактор паралел. Пада се в едно на всеки три пакетчета. Така, може да обобщим картите. Бенджамин Сеско, Under 21 за Залцбург. Роден е 2003 година. Обещаващ млад нападател. Еже Солхими за един легендарен такъв Патрик Куйверт. Наистина бил е великолепен футболист. Мерлин Мастърс за Лука Модрич. И нашата номерирана карта в това клипче. 5 от 350 Шави Симонс за ПСЖ. Напишете ми в коментарите какво смятате за картите от клипа. Харесайте и се абонирайте за канала на 43 Sport Cards. До скоро, до видео номер 5 от Topps Merlin.